Не приемай всеки съвет от всеки по-възрастен, защото и глупаците остаряват. Това, че някой е по-голям от теб, не означава, че е по-умен и може повече от теб. Това, което работи за един, може да не работи за теб. Никога не копирай едно към едно нещата. Винаги мисли как това би работило за теб и как ти би го направил по най-добрия начин. Имай предвид, че доста хора, които ти дават съвети, са агресивни и не винаги разбират ситуацията, но искат да се наложат и съответно да те контролират. Затова те съветват. А това, което ти казват, не винаги е адекватно и правилно. Не приемай съвети, особено когато не си ги търсил и не си ги искал. Защото това може да те обърка. Една такава проява на любезност може да ти коства много, защото действията винаги са индивидуални и последствията са лични. Каквото и да направиш, то се пише на твоята сметка, на твоята карма и съответно ти си отговорен за твоите действия. Не приемай всеки съвет от всеки по-възрастен и всеки по-успял човек, защото